Ателието апартамент ли е? Първо да определим какво е ателие. Под ателие нямам предвид апартамент с една стая. Имота може да бъде и с 2, 3 или 5 стаи, няма никакво значение. Но статутът му или предназначението му по документ е ателие. Важно е да се обясни. Апартамент ли е ателието? Адвокатите ще кажат не, брокерите ще кажат да, а продавачите дори ще изтъкнат, че то вече влезе един закон, дето ги преравнява ателиетата и апартаментите. Всъщност всички са прави за себе си, но за да си дадете най-правилния отговор за вас, първо трябва да определим какви са вашите нужди и цели. На пръв поглед може да изглежда като едно и също нещо, но юридически и практически имат разлика. Апартаментът е жилище, предназначено да задоволява жилищни нужди и така го определя закона. А ателието е имот с сходни характеристики, но и едно важно различие – няма статут на жилище. Ателието е нежилищен обект, предназначен за творческа, професионална или друга работна дейност, а не за жилищни нужди. Как и къде през годините започват да водят ателието като апартамент, не знам, но има съществени разлики. В редица случаи ателиетата могат да бъдат технически много близки до жилищата. Дори няма как да се различат на външен вид. Но от законова гледна точка се водят различен вид обект. Щом имота е създаден за живеене, но има статут ателие, значи има нещо, което му е липсвало. С други думи, не е покривал до край всички нормативни изисквания за постоянно обитаване. Документално имам предвид, иначе на външен вид може изобщо да не се различават. Или предназначението на сградата е било друго. По-нататък във видеото ще ви обясня. И въпреки, че ателието не е апартамент, във Варна то се ползва с някои от предимствата на апартамента. И тук говоря само за Варна, защото не знам как е в цялата страна. Какви могат да бъдат разликите между ателие и апартамент? Данъците. Имотите с жилищен статут имат по-облекчено данъчно третиране и по-ниски такси за битови отпадъци в сравнение с нежилищните имоти. Съответно, данъкът на ателието е по-висок, защото не е жилище. Обаче, понеже в община Варна са готини, ако представяме техническа експертиза, доказваща, че имот е подходящ за живеене, ние живеем в него и това ни е единственият имот на територията на Варна, то тогава общината може да намали данъка. Но това важи за хората, които имат само единствено ателието. Ако имате още един или няколко имота, то в този случай няма да може да намалите и ще си плащате данъка като пичове. Ток. Собствениците на жилища ползват битов ток. Собствениците на имот с друг вид статут ползват ток за небитови нужди, така наречения промишлен ток. При него няма дневна и нощна тарифа и съответно излиза по-скъп от битовия. И доста собственици на ателиета през годините си плащаха тока на дебелите цени. Обаче, ако влезете в сайта на Енергопро, може да видите следното съобщение. Което означава, че собствениците на ателиета, които се използват за живеене, вече могат да ползват битов ток. Кредитиране. Ако смятате да купите имот със статут на ателие и ще ползвате кредит, то имайте в предвид, че всяка банка има различно отношение към ателиетата и може да ви даде различни условия. Понякога условията може да са същите като при апартамент, но доста често се случва банките да разглеждат и други особености, като предназначението на сградата, етажността на имота и така нататък. Различията в условията могат да бъдат свързани с процента на финансиране или лихвата, която ще заплащате. Така че опичайте си акъла и взимайте информирани решения. И откъде идват тези недоразумения? И защо изобщо създават апартаменти, които ще се използват като апартаменти и им слагат различни статути от апартаменти, а именно статути на ателие? Причините са много. И една от причините е, че за да бъде признат даден имот със статут на жилище, той трябва да покрива определени нормативи. И понякога тези нормативи не се покриват. Става въпрос за паркомясто, складово помещение, изложение и така нататък. Но друга причина, която изобщо не трябва да се подценява, е предназначението на земята, върху която е или ще бъде изградена сградата. Когато инвеститор започне да проектира сградата, той трябва да се съобрази с предназначението на парцела. Конкретното предназначение на парцелите се определя с подробния устройствен план и може да бъде за жилищни нужди, обществено обслужващи, складови, производствени и така нататък. С други думи, ако имаме земя с предназначение за жилищни нужди, не можем да построим складови помещения, търговски център или нещо такова. И съответно, ако пък имаме земя с предназначение за производствени и складови дейности, не можем да построим жилищна сграда. През годините, когато инвеститор или строител трябваше да изгради някоя сграда, но предназначението не беше изцяло за жилищни нужди или пък нямаше предпоставки да направи само апартаменти, заради липсата на
паркоместа, складови помещения и така нататък, строителите често се възползваха от сходните характеристики на ателиетата и апартаментите и строяха сгради, изпълнени изцяло с жилища и ателиета. Причината бе, че предпочитаха да продават жилищни имоти, вместо офиси, кабинети и други, откъдето щяха да извлекат по-малка печалба. Съответно, с построяването на сгради, изпълнени с жилища и ателиета, те увеличаваха печалбите си. Тъй като ателиетата се продаваха на почти същите цени като апартаментите. Хитро, нали? Държавата обаче прекрати тази практика, като издаде следния закон. Сграда със смесено предназначение е нежилищна сграда, която се състои от самостоятелни обекти с различно предназначение. Като при наличие на жилища, те заемат най-малко от 60 на 100 от разгънатата застроена площ. При определяне на предназначението на сградата, ателиетата се считат за жилища. И по този начин инвеститора или строителя не могат да се възползват от намалението. Но понеже е леко двусмислено написано, остава грешно впечатление и всеки тълкува закона както му е по-удобно на него. Истината обаче е, че ателието си остава ателие и не е жилищен обект, въпреки всичките му прилики. В цитирания закон то се преравнява само за определяне на процентите в сградата, но статута му не се променя. Аз лично нямам нищо против ателиетата. И да, но според зависи от целите и нуждите ми, аз също бих си закупил ателие. Ако го купувам за инвестиция и не ме притеснява по-високия данък, бих си го взел. Ако го купувам за живеене и ще ми е единствения имот на територията на Варна, пак бих го взел. Но ситуациите са много и при вас може да бъде коренно различна. Затова, ако ще купувате имот още от самото начало, аз ви съветвам да се консултирате с брокер. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Сигурен съм, че няма да се притесните да споделите мнение в коментарите, но също така може да споделите и теми, на които бихте искали да получите повече информация. До скоро!